Я дай по-наблизко. Дай по-наблизко, Слави. Голямото го хваща по-хубаво. Голямото го хваща. Лови го, така го лови. Славишко, но го лови. И то 8 кг. Да. На 8 ли го лови най-добре? 4. Още по-добре. Я. Я, дръпте, дръпте малко. Я. Само да са. Не, малко е там настрани, само да видиме. Четири дни. Дай кек си поето да видим, да ви чуе това. Тя бари го дай. Няма го чу. Как няма го чуеш? Това не го чува, значи не го чуеш. Абе, айде бе, Емиле, само ние ли се излагаме, вай ти бе? Това струва, три болна, ма не чува, мани го. Няма го чува. Това не го чува, че може да го чува. Нищо не чува, човек. Чакай, няма го чува. 1900, бъде дай поле. Няма го чува. Ти има 12 кутия, спекърно съм. Не бе, неговия, нас е хубаво го чува. Само него го чува. Само неговия. Ма точно неговото убийство, то го настава, бе. Той е дошил тук подготвен. Не, аз съжалявам, че не живах другите топченца. Бавно го чуваш, бе. Още по-малко. Само го чуваш, бавно. Така го чуваш? Това чуваш, има ти няма купаш. Няма купаш, няма купаш. Емо, вади машината да я не вада аз. Значи на автомайски отиха. Ама как там Малка неговата, бе.